Здравейте, аз съм Станко Томов, вие гледате Music Space TV, а до мен е Дивна. Дивна, къде си? Тук съм. Здравей, Дивна, как си? Здравей, благодаря, много добре съм. Искам да почна малко по-различно. Струва ли ти се реалистично да се запознаят млади хора от новото поколение в библиотека? Всъщност да. Аз лично съм от хората, които много обичат да четат книги и винаги много време губя, когато отида в една библиотека. Затова гледам да избягвам да отивам, защото в момента всичко ми е много така, нямам време за нищо и отида ли в... Ей! Ето една много талантлива, яка мацка млада, печенката. И така наистина в библиотеката за мен лично е много интересно, защото аз почвам да се ровя във всякакви автори, всякакви книги, започвам да чета и мога да изгубя цял ден там, което наистина е страхотно. Надявам се младите да продължават да четат, не да, примерно, да използват само електронни книги или да четат списания и така нататък, защото наистина литературата е много важна за образованието на младите. А новото ти парче е много яко, още от първото слушане се не бива в главата. Как се правят такива парчета? Питайте Криско. Да, Криско е виновен и за новото ми парче, за което много му благодаря. Той е страхотен, всички го знаем, Криско Битс. Може би се правят с много голяма любов и с страст към музиката и към феновете, защото ако не правиш с любов нещо, то няма да се получи и хората няма да го харесат. Колкото и добро да е то, със сигурност. Видеото се получи също с много любов, определено. А между другото, то е заснето и в София, и в Русе. Дали идеята ти е да репрезентнеш по някакъв начин Русе като твой роден град? Със сигурност това беше идея и наистина исках по някакъв начин да напомня на останалите българи за нашия красив град, защото той е наистина уникален, малката Виена. И много се радвам, че успяхме да го заснемем в наистина много красива светлина. Ето, примерно, доходното здание, имаме кадри отпред с самите слънчеви лъчи, беше уникално. Операта, където я реставрираха. В момента нашето градче се възражда, което е много хубаво. А между другото, в видеото разиграваш две момчета. Какво може да кажем за цялата тази идея? Мога да кажа, че много им благодаря, че се съгласиха. Защото наистина съм много долна там, но това е една нова светлина. Надявам се хората да не разберат погрешно. Просто исках наистина да направя доста по-различно видео от "И ти не можеш да ме спреш", да избягам от тази сянка с масовото танцуване, с многото хора. Наистина е много по-различно видеото, много по-разнообразно като кадри. И общо взето за мен е на next level. Никой не може да ме спре. Наистина се получава много добре. Затова ти пожелаваме наистина ти да си този човек, който ще вкара тези елементи, а вие пък продължавайте да слушате новото парче на Дивна по Music Space TV с мен, Станко Томов.